Всяка година в края на август цял град се появява в пустинята Блек Рок в Невада. Градът е част от оцеляващия експеримент Burning Man. За първи път в български ефир през това приключение ще ни преведе от първо лице нашия кореспондент отвъд океана Галина Петрова. Да гледаме. Добре дошли на приключението Burning Man. Преди да се отправим към него, обаче ни трябва сериозна подготовка, уреден лагер с кемпер или стабилна палатка, запаси от вода и храна, генератор за ток и принадлежности за оцеляване. Един от основните принципи на Burning Man е този за радикалната самостоятелност. Затова е важно да имате със себе си през цялото време респираторна маска и защитни очила. Едни с чисти стъкла за през нощта, едни слънцезащитни за през деня. Шапка, която да ви пази от силното слънце, шал, който да покрива главата и раменете ви. Раница с воден резервоар или термос, който да е с вас през цялото време, лампа за през нощта, както и ръкавици и зимна шапка. Веднъж пристигнал, губиш представа за реалността. Без обхват, без каквато и да е валута, без течаща вода и електрическа мрежа. Само километри от каравани и палатки, гигантски арт-инсталации и десетки хиляди души, свободни да изразяват себе си, както намерят за добре. Но как започва тази идеалистична утопия? През 1986 мъж на име Лари Харви, след тежка любовна раздяла, решава да изгори фигура на човека на плажа Бейкър в Сан-Франциско, заедно с приятеля си Джери Джеймс. Първата статуя е едва 2 метра и половина висока и олицетворява пускането или освобождаването. С течение на времето групата от хипита привлича толкова много последователи, че властите в Сан-Франциско забраняват традицията и тогава Burning Man намира нов дом в пустинята. От тогава стотици хиляди души от целия свят посещават мястото, което наричат дом. За първи път в българския ефир ще получим и ексклузивна разходка в небето над Блек Рок Сити. От птичи поглед може да се види петограма, в който стои часовника, около 16 квадратни километра площ, както и красотата, от която е заобиколен. Центъра на града е наречен Плая или пясъчен плаж и се разпростира на около 11 квадратни километра. В него е трудно, ако не е невъзможно да видиш всяка една арт-скулптура и повечето от хората развиват така нареченото ФОМО или страх, че са пропуснали нещо. Тук се чувстваш свободен да строиш, да даряваш, да прегръщаш всеки, който срещнеш и свободен да правиш живота си по-красив и по-шарен. Аз за пръв път отидох на Burning Man в много тежък за мен период, в личен план. И мога да кажа, че Burning Man и този лагер, който създавахме преди 10 години, ми спаси живота в много отношения. Тоест, помогна ми да се откъсна от материалното, помогна ми да погледна на проблемите си от високо и проблемите станаха малки. Петро Душков е един от старите бърнари, както сами се наричат. Група българи от Западния бряг, дръзнали не само да стартират този лагер с името Кукер, който сега има над 120 души, а и да показват в него българската култура. Мария Бобева и съпруга и Петър също са сред основателите. Тя с усмивка си спомня за 2023-та, когато хиляди останаха в кален капан. Когато заваля, всички бяхме тук заклещени. И беше много весело. Много беше чистенето. Чистенето беше леле. Тия килимчета, дето имаме, се бяха внедрили в кълта и изсъхнаха и станаха като бетон. И после с чук и длето едва ли не сме ги чистили, да може да си ги вземем. Защото тук не можеш да оставяш едно паече. Това също е сред принципите на фестивала, че пустинята остава толкова чиста, колкото е намерена, разтребена до последната свинска опашка. Всеки носи торбичка и събира боклуците след себе си и след другите. Усилието е взаимно. Лагера Кукер не е само български. В него може да намерите хора от целия свят. Включително сънародници пътували от България специално за фестивала. Всяка година лагера организира традиционна вечеря, на която се сервира таратор, шопска салата, сухи мезета и, разбира се, българска скара.
Но най-атрактивното нещо в него е арт-колата Кукер, която събира над 40 човека в движение и около 50, ако е спряна. Пълна с 20 000 вата звукова система, дигитални устройства, стотици кабели, светлини и контролери, тя е истинска атракция за сетивата. Фаровете бяха очи, които послед се станаха паравани за перална машина с дискобол вътре, чана, защото кукерите се отличават от другите маскирани. А на пясъчната плая конкуренцията е голяма. Арт-коли за милиони долари, които са сцени за едни от най-известните диджеи в света. Тази година на една от големите сцени по време на акробатичен балет се чу и притури се планината. Кулминацията на фестивала е изгарянето на мъжа, ритуал, който ни позволява да се освободим от старото и да започнем на чисто. Зрелище, което запечатва погледите на всички посетители, служители и доброволци. Всичко спира за около 10 минути, а те са втренчени в пламъка. Започнахме да работим по идеята да направим регионален Burning Man ивент в България. Като най-вероятно се опитаме да го наречем Балкански Бърн, за да привлечем и хора от съседни държави. Ние никога не спираме танцуваме. И тая година в дъжда, в ветровете, големите бури, ние пак танцувахме. Друг основен принцип на фестивала е декомерциализацията. Burning Man отхвърля търговията и консуматорството. До миналата година, когато организаторите стартираха кампания за набиране на средства, защото поради липса на спонсори фестивалът страда. Не липсват и инциденти, както и странни събития, заобиколени от много полемика. Тази година 37-годишен руснак беше намерен мъртъв, а жена, която твърди, че не знаела, че е бременна, роди с помощта на медицински екип там. За Събуди се от САЩ, Галина Петрова.